could go to the last piece now. This is the first movement of the Frédéric Chopin G minor sonata. It's also G minor. Actually, he didn't write many works for instruments other than piano, only 9 of them. And this is actually his last work, which is published during his lifetime. Enjoy. Последното парчето бума, номер 11, е за Елена Пизра. И са на български, добре. Шопен соната. Тя каза, че това е последното произведение, което той публикува преди да почине много млад, за съжаление, на 31 години, Фредерик Шопен. Не много неща е написал за други инструменти, освен пиано, но това е едно от най-известните и много редки челови произведения, така че удоволствието е наше.